Готова ли си? Готова ли си? Не. Чувстваш ли си подготвена? Не. Ще успееш. Ще Хайде, успех! Успех! Убий ги! Чао! Успехче! Бай! Добро утро! Маги току-що отиде на изпита вкъщи, с една бомба е паднала. Тези учебници бяха разхвърлени навсякъде по масата, между другото те трябваше да бъдат и прочетени, но те просто бяха отворени и захвърлени по този начин. А това са и останалите книги, които Маги трябваше да прочете, но тя мисля, че много малко част от тях въобще е отворила. А това е начинът, по който Маги учи, с подчертаване на важните неща. Няма да ви показвам и другите стаи, понеже те са в същото положение, но пък все пак Маги в момента е на изпит и се надявам да се справи добре. Малко е странно, понеже самата Маги не знаеше, че изпита и е днеска. Тя разбра буквално преди 2 дена, че днес сутринта има изпит и се надявам да се справи добре. Телефонът ми е тук, чакам да ми се обади и да каже какво точно е станало. А междувременно нека си поговорим за това нещо, което според мен всички от вас се питат. Дими, къде беше последната 1 година и защо не кръвше влогове? Усетих, че някакси съм загубила посоката, в която се развива цялото това нещо и не знам, някакси изчерпах се от идеи. Исках нещо повече от този канал, някаква различна перспектива, концепция. Исках да ви предизвиква и вас, да ви дава нов възглед върху нещата и да ви обръща внимание на други неща, които до сега не сте забелязвали. Не се притеснявайте, хора, нищо въобще не се е случило, аз съм все още жив, все още тук, с Маги все още сме заедно. Брасчо и той все още е тук, но в момента спи, така че няма да го будим. И все още никой не е оправил бъркотията наоколо, така че крайно време е да се взема и с това нещо. Ало? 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 Честито свърши? Благодаря, че ти свърших. Браво, как мина? Падна се моята тема. Супер! Възможностите на новите технологии за младите български продуценти. Жестоко. Жестоко. Написах малко повече от необходимото и се надявам заради това да не компенсира. Колко имаш ли някакъв лимит? Лимита беше 5. Аз познах 6,5. Бомба, супер. Магия очевидно се е справила доста добре, но какъв ще е резултатът ще се разбере след още 3 часа, като се проверят техните работи и тогава ще се разбере наистина дали тя е допусната до вторият кръг, който е устен изпит, който ще бъде утре сутринта. Стискайте палци! Did I lose this ground? I know it isn't like me. Nothing's gonna right me ever since you struck me down. Thought it was just one hit. Now I'm in, I can't quit. My hands are tied, I can't break free. Said it was the last time, but I'm back here on the front line with you shooting holes in me. No matter what I do, you got my body in a cold sweat. You got my body in a cold sweat. Can't get